От другия месец е сам, тъй че вече ще даем по-малко сме. С кое бе? Светозар е сам. Ааа, да е, той е сам, а, нали... Вече няма нито той да е куфър, нито нали нито. Още трябва. Ей, този младеж ме настигна по пътя. И така ма стресна на един завой. Викам, брех, кое му изпреварва така? Той е наш Петю, бе. Пак то си знари багажа. Тос младеж направо зел дал. Зел дал горкия и два го спасихме. Ето, ето, и два мдиша. Добре, че не пуши цигари като мене. Кажи колелото, ред пада. Кое колело? А, то всички го знаят, той колело.